бандата Бата Иво е на десната седалка, имам си драйвер. Са, я вижте каква... Е, тук има една крепост, сега трябва да се види. В момента сме в Чехия. Влязахме от Германия в Чехия. Ето тук отзад много е готина крепост, не знам дали ще се ския. Не. Па. Румънец, ама пази си камион той. То румънец, това са рампите, така ще видиш. Това мисля, че сме румъния. Рампите трябва до колена. Къде, румънците ли? Боже... Мисля, че Румъния е рампата. Това преди рад има едни до колена, на бавните не мога минеш. Така пълно с риба. Дали? Тиха водата, които такова рибът се съметат, направо се изкушавам да замет. Е, по другия път ще вземеш една въдица и... То не мога, няма начин да не. Какъв ли ти е джип? Толка да, да, толкова като това, да. Абсолютно. Значи черен, тъмни стъкла. Ма така го взе или... Така го взе. Леко да... Има ли камери тук? Не, тук не. Не ще ти кажа къде. Не, в смисъл да не ме сватне някоя камера, защото... Дали ти плащам главата със отвърна? Ей, ба ти автокъщата си. Абе, не като у Франция, ама е по-готино от България. Много, много готини къщи. А, красота! То, що не кара са, бе? Не знам какво. Знам пътът, че е просто заплена на пътът. Трамвая? А? Влакчето е някакво такова симпатично. Позор, братя, позор, позор, майката си трък. Виж какво пише. Ай, свърши се от...